Обичай, бори се, вярвай в себе си, тренирай, работи, мисли. Отиваме да видим как са кофите за отпадък в града. Отиваме да поровим в буклука малко. Буклука, ресурса. Отпадъка, буклука всъщност не е буклук. Хайде. Днес точно ми се ровеше в буклука, то пък кофите всичко изчистено, празно. Един кратък анализ на буклукът, който има в сивите кофи. Тук е пълно с цветя, някой си е подрезвал и явно зазимявал цветята. Тук има хартии, които спокойно може да не са тук, бутилка пластмасова, която също може да не е тук. Така че всичко нищо чудно всичко от тук да става за рециклиране. Няма да се много средоточавам върху ровенето, но като цяло това е картината. Навсякъде в Пазарджик се забелязва много растителен отпадък по кофите или по-често извън кофите. По-малките улични кошчета са доказано неефективни. Техният размер е твърде малък за спирките, препълват се бързо, а и самите ние позволихме да се превърнем в консуматори, които не се интересуват какво оставят след себе си. Този модел кошчета, според мен, са неоправдан разход, защото са некачествени, често се подменят, лесно се трошат. Може да се помисли за по-устойчив модел, който се обслужва лесно, да не трябва да го изпразваш толкова често и визуално да привлича и стимулира хората да го използват и да го пазят. Всички тези негодни за употреба кошове видях на острова. Това са средства, които ако бяха инвестирани в по-разумна покупка, нямаше да са сега струпани тук като една купчина пари на вятъра. Наши пари. А относно отпадъкът, ако искаме да подобрим средата си, сметища не трябва да има. Стратегията нулеви отпадъци е именно това. Сметището или депо за отпадъци, както са го кръстили институциите, за да звучи по-легитимно, е едно безумие. Едно общо между всички ни престъпления, което излиза много скъпо. Всъщност там се заравят отпадъци, сякаш се чака да поникне нещо от тях. В резултат на това, такса битов отпадък винаги ще расте и екологично винаги ще сме зле. Общините абдикират от рециклирането. Всички производители и вносители на неща, които имат опаковка, носят отговорност за рециклирането й. Затова те плащат на организациите по оползотворяване, като Екопак, например, продуктовата такса, за да се погрижат те за това. Те получават много пари, за да се рециклира в България и за ограмотяване и стимулиране на населението да събира разделно. Резултатите са видими. Ако някой искаше реално да рециклира в България, той щеше безплатно да събира суровината си от незаконните сметища, от улиците и реките на страната ни. Защото това е безплатна суровина. В официални доклади, европейски доклади, се отчитат сериозни разминавания между количествата от опаковки, които се пускат на пазара в България, и заявените от тези организации като събрани за рециклиране. Това показва и какъв е контрола на Министерството на околната среда и водите. Има много такива гледки в града и в селата ни, пред кошовете, а тук вече и в дворно училище. Имаме една бивша зелена маса, която е ресурс и която предполагам общината използва някакси. Едно шредерче, това се нацепва на много ситни частички и отива в компост. Ще изчистим на учениците малко
нещата и в семействата им, в класовете им. Се надявам да чуват и да се вдъхновяват кой е правилният начин. Стига вече с тези боклуци, аман! Решението за растителния отпадък, който е една голяма част от това, което изхвърляме, е направата на нова почва, тор от него. Всеки град трябва да си има компост. Има градове, които раздават безплатна почва на хората си, като стимул и благодарност за това, че захранват градският компост. За целта трябва да има отделни кофи за него и да се извозват. За компоста са необходими растителни не отпадъци, а остатъци. Имаме прас, имаме от червено цвекло нещо, като цяло животински неща и готвени, на компост не. Отиваме сега да си ги изсипим на компост. Нищо не коства, тук има ни дръвчета, после ще ги насадим. Ако компоста ви е върху самата земя, ще ви бъде необходима вила. Може да си направите компости на тераса, ако искате. Продават и такива съдове, можете и сами да си изобретите начин. Оправяме малко, да си направим място, може би повече място трябва. Забавяме мъничко. Не, нито трудно, не се върши от тази работа. И по тези неща малко е добре да ги разстелеш. Можете и хартия, когато не е гланцирана, може и хартия да си слагаш. Кухненска, салфетки, картони. Нищо не коства, а ти произвежда нова почва. Там, откъдето взимаш храната, ти я взимаш сякаш на кредит от природата и връщаш в природата материя, защото тя с това работи. И сме готови. Ако лятото е прекалено сух, поливаш. Ако е прекалено влажен, слагаш повече хартия. Чао! Не са ви нужни черви от Калифорния. Нашите български са много добри и ги има навсякъде. Има много изследвания, които показват колко здравословен е контактът с почвата. Знаем колко стерилни сме станали днес и заедно с това растат алергиите и депресиите, а допирът с природата предотвратява това. С наша намеса градът и селата ни могат да станат по-чисти и подредени. Ако управниците не искат това, нека се оттеглят, защото ние няма да се откажем.